Денис, излизай. Давай. Давай. Аре бе, Денис! Добре. Излизай бе, човек! Усмихни се. Здравейте! Денис, ще пееш ли? Пак. Още малко надясно. Стоп! Also, Nummer 3. An die Tafel. Ами той си там. Трябваше да застанеш. Денис, виж, трябва да застанеш точно е тук. Тук? Да. Добре. Запишете налягане. Малко надясно. Да ни отидете там. Ляво. Лидия, си час! Не се разбираш! Оф, не. Пак? Шокирана съм! Пак, да. Казвам съм шокирана! Лидия! Ти си там! Сега